Цялото богатство на живота на Земята. Това е биоразнообразието. Растенията, животните, местата, които обитават и връзките помежду им. То прави природата работеща система, която пречиства въздуха и водата, създава почва, опрашва растенията и поддържа живота такъв, какъвто познаваме. Всяка година Българска фондация Биоразнообразие отличава хората, организациите и кампаниите, които работят за опазването на това богатство и за справяне с климатичните промени в годишните награди за биоразнообразие и климат. Убедени сме, че всеки в своя живот познава човек, личност, организация, представител на институция, на медия, на бизнес, който милее за природата. Затова тези положителни примери трябва да се чуят и да се знаят. Нашата цел беше в България да няма ферми за норки. Това за нас беше истинската награда. Но наградата на фондацията и на екологичната общност валидира нашите усилия и даде много надежда на много други каузи. Как можете да номинирате личности, граждани, кампании в тазгодишните награди за биоразнообразие и как после да гласувате за тях? Научете от епизод 3 на подкаста "Заедно за природата".